аз съм Springtrap BG и това ще е нашата нова поредица и наш нов първи клип на Holy Shoot. И ще започнем с един матч, който се надявам да спечеля, защото тази игра обикновено е побъркана. Ето вижте, сега ще направя спрат. Уи! О, бейбе! О, ретахте ти пата. Ти вкара Хайя! със себе си. Не! Ха-ха! Защо се мърдаш? О, Тудуц. Да, ако тази игра се казва Holy Shoot и е съвсем безплатна от Google Play, така че ако ви харесва, може да я изтеглите. На мен определено ми харесва, защото е забавна и мисля да правя чаленджи на нея. Да, определено ще правя чаленджи. Да не си карам автогол. Да, свършен съм. Гадост. Сериозно? Ха-ха. Тудуц, нека ти. Хо-хо. Не! О, какъв гол! Винаги аз съм първи. О, бейбе. Тус. Ще танцуваме брейк. О, И само да ви кажа, че ако качеството е лошо, съжалявам, но не мога да го направя. Да го оправя, извинете. Поправям се. И първата ни победа, колко пари? Само 100. Надявах се на повече. Извинете, че си изкашлях. Така, време да играем на турнир. Това ще е моя първи турнир. Айде, какво става? Извинете, но нещо се обърка. Айде. Оф. Кой ще победи? Това е въпроса. Елате ми, ще впаш шпагат. О! Сега ще ви вкарам. О, бейбе! И ако ви харесва този клип, дайте лайк нагоре и очаквайте още много клипове на тази поредица и на някакви други поредици. И ако искате да снимам на нещо, пишете в коментарите. Аз вече съм си измислил някои планове, но няма да ги издавам. Още. Ще ги видите сами. Хайя! Не, защо? Там се не знае. Хайя! Бейбе. Извинете, ако чувате... Извинете, ако чувате някой друг. Гласно това е просто на брат, на моя приятел, който играе и в същото време снима. Само, че играе и след мене ще снима. Извинете за това. Просто стана малко обърквация. И... Хайя! Ти главата ли ще ми риташ, бе? О, бейбе. О, шпагати, бейбе. О, как я спрях. Искаш ли пак? Бейбе. О, Shadow Fight. Опа, ще правим блайк танци. Блайк, дам се не знае. О, бейбе. О, Blue Wings. Така, и това ще е последния матч. Решаващия матч. О, какъв гол с предна ножица. Или още така наречен Скорпион Wings Fatality. Няма да ме победите, Франция, не струвате. Само Бразилия. Да живее Бразилия и Германия.
Сериозно? Бати автогола. Не, фак. Извинете, но... Извинете, малко блеех. И така. Да видим, ще имаме ли победа? Бебе. Какъв гол, дами и господа. Още 2 гола и честита ни първа купа. Чия! Бейбе. Ха-ха. Бейби. Какъв гол? Само още един гол и е време за деформация. Извинете да говоря глупости. Така ли ще играем? Шпагат! Леле! Честита ми купа! Така. 260 монетки, thank you. Точно така. Победа? Има ли победа? Какво става? Да, спечелих. Втора купа. Така, мисля да си купа нов играч. 830 монети. Няма нищо за губене. 8. Ето този ми харесва. Да, определено ми харесва. Боц. И това ще е за всичко. Извинете, но това ще е всичко за този клип. Аз бях Springtrap BG. Дайте лайк и до скоро!